Здравейте хора, аз съм FirefoxBG и днес ще правим реклама на Boss Gamer TV. Така, ето ги неговите клипчета, ако телефона зареди. Той снима на Roblox, пълна безмислица. Но аз го гледах клипа. Така, трейлър на канала 50 съба. Строителство, CSbook, Challenge, Para, Egg Wars. Така, Майнкрафт, лазерно шоу, на лов за овце, аз по овци. Така, яка игра, той е як. Bed Wars, аз спам Бинбузлет. Така, той качва и на строителство. Да, това е много яко. Така, абонирайте за него. Thanks for 20 subscribe. Той има сега 52 и 3 плюс моя, мисля. Така. И пет показвам ние 52 абоната. Надявам се абонирате за него, той иска да стигне... Чакайте, не знам точно колко иска да стигне, но се надявам стигне много абоната. Така, с него се бяхме скарали за едно нещо, сега няма да обяснявам. И той не искаше, нали, да ми се извини, след това изведнъж днеска ми се извини, просто се очудих дали е истина. Ама е било. Да. И просто не мога да повярвам. Че пак сме приятели, това мисля, че никога няма стане, ама. Край. Така. Окей, хора, абонирайте за него, той е голям пич. Чай, това средно просто. Би говедата, рогати. Ще ги бием. Окей, има як банер. Чудо ме как си го е направил. Окей. И искам да го питам сега в този клип. Как се слагат тъмнейлите. Когато снима на Майнкрафт, защото аз снима на телефон, така че искам да кажа, ако на телефон знаеш как се слагат тъмнейли. Добре, аз бях FirefoxBG, абонирайте за него, дайте лайк и чао!